Лекоатлети на възраст от 14 до 16 години ще премерят сили в международния турнир Младост. Третото поредно издание на надпреварата ще събере на 9 май на градския стадион в Русе млади спортисти от България, Румъния, Турция, Македония, Сърбия. Хубавото е това, че заедно с Евгени сме се насочили към юноши и девойки. Такива състезания няма. И много са хората също, нали, които са с нас и които ни помагат. Турнирът ще бъде блиц по примера на състезанията при мъжете и жените. Дисциплините са 7. Началото ще е от 16.30, а времетраенето 3 часа. Световни и олимпийски шампиони се очаква да пристигнат за спортната проява. Организаторите имат амбицията да превърнат турнира в балкански игри за юноши и девойки. Преди всичко трябва да имаме загряваща писта. Значи, само с този красив стадион и тази красива зала до него, която ще бъде открита юли месец, няма да стане. Надеждите са проектите за изграждане на загряващото игрище и реновиране на съблекалните на градския стадион да се реализират още тази година.